Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доктор Панчева и съм детски лекар. Днес ще ви говоря за това, как да останем здрави ние и нашите деца по време на грипна епидемия. Така, какво ще се спра по време на днешната лекция? На първо място, какво представлява грипа и какви са симптомите му съвсем накратко. Ще продължим с това, как може да се избегне заразата. След това ще поговорим как да се стимулира имунната система с цел предпазване от грипа. Ще продължим с това какви ваксини и лекарствени средства има срещу грип. И накрая ще приключим с това, ако въпреки всичко детето се развие симптоми на грип, с какво можем да го облекчим на първо време. И така, какво представлява грипът? Грипът е една вирусна инфекция, която протича доста тежко. И всъщност засяга гърлото, носа, понякога белия дроб. Около 10 до 20% от хората се заразяват всяка година. При някои от боледуващите грипа протича още по-тежко и те развиват осложнения, като например пневмонии, които могат да наложат хоспитализация. Какви са симптомите? Повишената температура с трисане, главоболие, болки по мускулите са много чести. Могат тези, които боледуват от грип, да имат хрема, гърлобол, много характерна е отпадналостта, понякога може да има диария и повръщане. Искам да ви обърна внимание на това, че обичайно запушения нос и хремата са по-чести при обичайните настинки, докато за грипа е по-характерна общата отпадналост и усещането за разбитост. Обичайно заболяването протича и приключва за 1 до 2 седмици, ако няма осложнения. Как се пренася заразата? Вирусите навлизат в тялото през устата, очите или носа. Вирусите могат да се разпространяват чрез капчици във въздуха, когато някой, който е болен, ги отделя чрез кашлица и кихане. Но също така те се разпространяват и чрез контакт, допир с ръка с някой, който има грип, или чрез поделяне на замърсени предмети, като прибори, кърпи, играчки, телефони. Ако детето ви докосне очите, носа или устата си, след като е пипало замърсени предмети, е по-вероятно да се зарази от грип. Грипа има много характерна сезонност, с най-честа заболеваемост през месеците януари и февруари, когато е грипната епидемия. Някои наричат грипа сезонен грип във връзка с тази характерна честота. Той може да засегне около 5 до 20% от децата. Кои хора, имащи отношение към детското здраве, са в особено висок риск от заразяване с грип и осложнения? Преди всичко това са самите деца, и то кърмачетата и тези в яслена възраст от 1 до 3 години. Другата група хора, които имат отношение към детското здраве, това са жените, които са бременни или плануват да забременеят през грипния сезон. Освен тях, хората, които са в директен контакт с деца или се грижат за деца, особено тези от тях над 50 години и тези с хронични заболявания, са също в по-висок риск от развитие на грип. Особено голямо внимание трябва да се обърне на хората, които се грижат за деца под 6-месечна възраст. Това са и контингента от хора, които трябва да бъдат особено внимателни да не бъдат заразени от грип по време на грипна епидемия. Как може да се избегне заразата? Можете да предприемете няколко разумни предпазни мерки за забавяне на разпространението на вирусите. На първо място, измивайте много често ръцете си и тези на детето си. Почиствайте ги добре и учете детето си на значението на измиването на ръцете. Децата над 1 година трябва да са научени от вас да правят това дори самостоятелно. По този начин се намалява разпространението на вирусите. Другия лесен начин да се предотврати заразяването е почистване на вещите и поддържането на добра хигиена в дома. Поддържайте кухнята и банята, както и плотовите и повърхностите чисти, особено когато някой в семейството ви има грип. Измивайте детските играчки периодично, особено когато те са пипани и от други болни деца. Добре да използвате носни кърпички за еднократна употреба, като научите детето си винаги да киха и да кашля в тези носни кърпички. Изхвърляйте използваните салфетки веднага, а след това измивайте ръцете си внимателно.
Учете заедно с това децата си да кихат или да кашлят в свивката на лакътя си, когато не разполагат със салфетка. По този начин те покриват устата си, без да използват ръцете си. Не дейте заедно с това да споделяте чаши или прибори с други членове на семейството, ако някой от вас е болен. Използвайте своя собствена чиния, чаши и прибори, когато вие или детето сте болни от грип. Можете заедно с това да обозначавате чашата или чинията с името на болния, ако той ги използва редовно. Стойте далеч от болни от грип. Избягвайте близък продължителен контакт с всеки, който има грип. И последната лесна мярка, която може да бъде предприета от вас, е да избирате много внимателно детската градина или яслата за вашето дете. Интересувайте се предварително за грижите за децата на съответното място и дали има добри хигиенни практики и ясна политика, подход за задържане на болните деца у дома им. Това беше по отношение на някои много лесни мерки за предотвратяване на заразата. Нека обърна внимание на това, по какъв начин може да бъде стимулирана имунната система на детето с цел предпазване от грип. Ще се спра на няколко важни момента. На първо място, общо укрепващи мерки, като закаляващи процедури, климатолечение, оптимален двигателен режим, подходящ режим на почивка с осигуряване на сън за децата според възрастта и на здравословно хранене. Закаляващите процедури. Добре е те да са постоянни, ежедневни, още от раждането на детето и заедно с това да бъдат все по-интензивни факторите на закаляването според индивидуалните особености на детето. Спирането на закалителните процедури без някаква определена причина за две и повече седмици води до загубата на ефекта им от предходните години. Специална презентация имахме в сайта Дечко.бг за това как се провежда закаляването. Друг подход за подобряване на имунитета на детето е климатолечението. Климатолечението е с цел предотвратяване на чести боледувания и означава пребиваване на по-различен от обичайния климат с цел засилване на имунитета на детето, подобряване на общата реактивност на организма спрямо микробите. За засилване на имунитета с цел предпазване от грип е добре децата да пребивават на средно-планински климат поне 2 седмици. Особено добре е това да става през лятото, за да има това пребиваване по-дълготраен ефект върху здравето на детето. Както закаляването, така и климатолечението са два подхода, които имат значение за имунитета като цяло на детето. Но за да се спечели битката с грипа, много важно е да се предвиди още отдалече войната, която предстои. Оптималният двигателен режим е третата мярка, която укрепва имунитета на детето. Децата трябва да бъдат физически активни повечето, ако не всички дни от седмицата. Експертите препоръчват най-малко 60 минути умерена физическа активност на ден за повечето деца. Разходките тип бързо ходене, колоездене, особено важно плуването, скачане на въже, игра на баскетбол, футбол или дама са добри начини за децата да бъдат активни. Вие като родители играете голяма роля в подпомагането на децата да се движат. Бихте могли да бъдете ролеви модел за вашето дете и винаги когато има възможност да бъдете активни и подвижни и по този начин децата да следват вашия пример. Четвъртото важно нещо във връзка с общо укрепващи режим за детето, това е съня. Средно 9 до 10 часа на ден според възрастта на детето е оптималното време за сън и почивка. Сънят е изключително важен както за общата отмора на детето, така и за намаляването на стреса, така и за възстановяване на имунитета на детето. Още един важен момент, това е храненето. И то здравословното хранене. Какво трябва да яде детето ви? Точно като възрастните, децата трябва да ядат голямо разнообразие от храни. Предложените продукти трябва да включват следните. Плодове и зеленчуци повече от 4-5 пъти на ден. Безсолни ядки и семена, пълнозърнести храни. Нискомасленото мляко и млечни продукти са много важни за децата над 2 годишна възраст, а под 2 годишна възраст могат да се употребяват и пълномаслени мляко и млечни продукти.
постното месо като птиче месо, морски дарове и риба, варивата, боб и грах са от особено голямо значение за детското здраве и детския растеж. Внимавайте с консумацията на сол, на рафинирани зърна, добавените захари, твърдите мазнини като свинска мас, масло, маргарин. Добавените захари и твърдите мазнини често се появяват в пици, подсладени с захар напитки, десерти като бисквитки или торти, както и бързи закуски или така наречените бокалчави храни. Тези храни са основните източници на високо съдържание на мазнини и захар при децата. Те трябва да бъдат избягвани. Друга важна насока е да се уверите, че децата ядат сутрешната си закуска, за да имат достатъчно енергия през деня. Липсата на закуска често се свързва с наднормено тегло, затлъстяване и по-чести боледувания, в това число и от грип при деца и тинейджери. Как можете да помогнете чрез готвенето си детето ви да яде по-добре? Ето някои съвети. Гответе с по-малко твърди мазнини. Използвайте зехтин вместо масло или маргарин. Варете или печете вместо да пържите. Можете да получите хрупкава текстура на храната с пържене на печка и с рецепти, които включват малко или никакво масло. Подготвяйте храните с по-малко сол. Махнете солницата от масата. Осигурете плодове и зеленчуци на масата за междинни закуски. Нека те да се виждат от децата ви целодневно, за да може да бъде улеснен техния избор за подходяща междинна закуска. Избягвайте чипсовете, царевичните пръчки, така наречените бокучави храни. Ограничете количеството захар, което детето ви яде. Изберете зърнени култури с ниско съдържание на захар и такива, които съдържат сушени плодове като източник на захар. Прекроете порцията на детето си. Уверете се, че половината от това, което консумира детето ви за една порция, са плодове и зеленчуци. Избягвайте големите порции. Помислете за течностите, които детето ви консумира. Сервирайте вода или мляко с ниско съдържание на мазнини или без съдържание на мазни по-често, като питие на първи избор. Както споменах, за децата под 2 годишна възраст, млечните продукти трябва да бъдат пълномаслени. Намалете количеството сладки газирани напитки и напитки с плодов аромат. Предлагайте повече пресни плодове, които имат повече фибри, отколкото сок, и то предпочитайте този, който е 100% плодов сок. По отношение на храненето ще обърна внимание на още един малък момент, а това е кои микроелементи могат да имат отношение към имунитета и кои са храните, които съдържат подобни микроелементи. Повечето научни изследвания, бих искала да обърна внимание, във връзка с хранителните недостатъчности, са провеждани с тежко недохранени пациенти, изследвани извън тялото на човека, така наречените инвитро, животински модели или проучвания с възрастни пациенти. Затова трябва много внимателно да се пренасят резултатите от тези изследвания върху децата. Това го казвам с оглед на това, доколко подходящи биха били различни хранителни добавки в храненето на децата и доколко по-подходящи избор не би бил хранителни вещества, хранителни източници на съответните микроелементи, които са важни за здравето на детето. Бих искала да обърна внимание на това, че заедно с това, че има неблагоприятни ефекти, определени дефицити на хранителни вещества, свръхнатрупването на микроелементи е също толкова неблагоприятно. В този смисъл, най-разумно може би на този етап е да прецените дали в разнообразното хранене на детето ви има подходящи храни, източници на някои микроелементи с отношение към имунитета. Кои хранителни вещества повишават имунитета? Някои може да играят ключова роля, например бета-каротенът в тъмно-жълтите плодове и зеленчуците и тъмно-зеленолистните зеленчуци. Витамин B6 в пълнозърнестите храни, в бобовите растения, пилешкото, свинско месо. Витамин С в плодовете и зеленчуците, които са пресни, особено много в цитрусите, в ягодите, ябълките, доматите, броколите. Витамин Е в пшеничения зародиш и в ядките. Белтъка в млечните храни, месото, птиците, рибата и бобовите растения. Селена в месото и морските дарове. Цинка в говеждото месо и морските дарове. Особено важни са пробиотичните бактерии в киселото мляко с живи култури. Те също помагат за изграждането на имунитета.
Може би сте чували, че в началото на миналия век, когато в нашия район е пребивавал Илия Мечников, носител на Нобелова награда, той е свързал дълголетието на българите, което е било особено изразено за тогава живеещите хора в Европа. Този имунитет на дългоживеещите българи е бил свързан от Илия Мечников с пробиотичните бактерии и до известна степен с консумацията на варивата. По отношение на билковите продукти, бъдете внимателни. Взимани по-дълго време от няколко седмици, някои от билките могат да намалят имунитета. Има някои традиционно ползвани билки в нашата медицина, традиционна, а именно чай от лайка, чай от липа, чай от мащерка, които понякога имат благоприятен ефект. Нека продължим с това какви ваксини или лекарствени средства има срещу грип. Например, за вакцинацията срещу грип. Това е един от най-сигурните начини за предотвратите появата на грипа и това е всъщност да направите ваксина срещу грип на себе си и на себе си или на детето. Трябва да направите вакцинацията веднага след като тя стане достъпна есента, но може да я направите и по всяко време, по време на грипния сезон. През декември, януари и след това. Ваксините действат, като излагат имунната система на вируса на грипа. Тялото на детето или на възрастния ще изгради антитела срещу съответния вирус. И при повторната среща шансът да се разболеете, вие или детето, е по-малък. Ако детето ви или вие сте ваксинирани срещу грип, може ли все още да се разболеете от грип? Да, дори и с ваксина срещу грип не сте 100% защитени. Всяка година противогрипната ваксина съдържа три различни щама, различни вида вируси. Избраните щамове са тези, които учените смятат, че е най-вероятно да се появят в страните в света, в които е препоръчителна ваксината. Ако изборът е правилен, ваксината може да бъде ефективна в 70 до 90% от случаите за предотвратяване на грип при здрави хора. Дори ако имате грип, след като сте били вакцинирани, вашите грипни симптоми могат да бъдат по-леки, отколкото ако не сте вакцинирани. Вие също така ще намалите риска от осложненията от грип и риска да заразите хора, съответно деца около вас. Какви са антивирусните лекарства против грип? Антивирусните лекарства против грип са лекарства по рецепта, които могат да бъдат използвани, за да помогнат за предотвратяване или лечение на грип. Ако сте приели подобно лекарство в рамките на 2 дни от началото на болестта, може да се намалят симптомите на грипа, да се скъси времето, за което сте болни, както и да бъдете по-малко заразни за други хора. Вашият лекар ще реши дали едно от тези лекарства е точно подходящо за вас и детето ви. Някои от тези лекарства са били одобрени за предотвратяване на грип. Тези лекарства не са заместители на противогрипната ваксина. Те най-често се използват за профилактика на грип в институции, където хората са с висок риск за осложнение от грип и са в близък контакт един с друг, както например в болниците. Ако въпреки всичко детето ви развие симптоми на грип, то имайте предвид, че всички от мерките, за които говорихме, биха имали значение за по-лекото протичане на инфекцията. Режимът, който е добре да спазва детето, е според силите, които има в хода на инфекцията. В общия случай се препоръчва постелен режим или режим с лека физическа активност. Храната е добре да наподобява тази, за която говорихме по-рано. Важно е достатъчния прием на вода и при необходимост прием на средства, които да подобрят симптомите на грипа. Такива средства могат да бъдат нестероидните противовъзпалителни средства, каквито са ацетаминофен, панадол, ибупрофен и други такива. Те могат да намалят гърлобола, главоболието, високата температура. Внимавайте с аспирина, той не трябва да се дава на деца, защото може да играе роля в отключването на синдрома на Рай. Рядко, но тежко чернодробно увреждане с нарушение в централната нервна система. Панадолът се избягва под 3-месечна възраст, а ибупрофена под 6-месечна възраст.
Не забравяйте да спазвате инструкциите за дозиране на всички продукти и лекарства без рецепта, като общата доза за 24 часа за панадола е 60 мг на килограм тегло, разделена на 4 до 6 приема, а за ибупрофена е 20 до 30 мг на килограм тегло, разделен в 3 приема. Много комбинирани продукти съдържат парацетамол, ибупрофен или аспирин. Важно е да прочетете съставките на етикета на всеки продукт, за да се избегне случайно голямата доза. Това е на което исках да обърна внимание по време на днешната лекция за това как можем да останем здрави ние и нашите деца по време на грипна епидемия. Сега ще обърна внимание на някои от въпросите, които сте ни задали. Първият въпрос е на Нетка Иванова. Какви усложнения на грипа може да има? Благодаря ви, Нетка, за този въпрос. На някои от тези усложнения на грипа обърна внимание по време на презентацията. Но най-честите усложнения могат да бъдат отита, пневмонията, синузита, обезводняването. Обикновено те не се случват много често, но в случаите, когато се появяват, могат да влошат състоянието на детето и да наложат хоспитализация, за да бъде то под наблюдение. Вторият въпрос е на Людмила Антонова. Тя се интересува от това дали детето, което е в контакт с друго дете, което се е разболяло от грип, има шанс да развие също симптомите на тази инфекция и какво да направи, за да предотврати началото на тази инфекция. Моя отговор, Людмила, е следния. Първо благодаря ви за въпроса, а след това отговора ми. Добре е да наблюдавате детето си за симптоми на грип от 1-2 до 7-8 дена след контакта с неговото приятелче. Докато чакате тези симптоми, дали ще се появят или не, е добре да предлагате в разнообразното меню на детето храни, които съдържат микроелементи с отношение към имунитета. Такива са пресните плодове и зеленчуци, които можете да предлагате в малки количества 4-5 пъти поне на ден. Като предпочитате тъмно-жълто-оранжевите плодове и зеленчуци или тъмно-зелените на цвят. Рибата и морските дарови са също важни да присъстват в менюто на детето ви. Киселото мляко с пробиотични закваски, пирешки бульон, пълнозърне с хляб. Това са все част от разнообразните храни, които детето ви може да получава, за да намали шанса за развитие на грип. Третият въпрос е на Даниела Костадинова, а нейният въпрос е следния. Когато детето има грип, кога трябва да се посети лекар? Благодаря, Даниела, за вашия въпрос. А ето и моя отговор. Първо е добре да знаем, че има разлика между това дали се касае за грип или за обикновена настинка, тъй като при обикновената настинка няма тези характерни симптоми на общо отпадналост, разбитост, мускулни болки, така изразени както при грипа. Обикновено при обикновената настинка има повече хрема, кашлица, гърлобол, т.е. локалните симптоми са повече водещи. Така че, може би ще е трудно в самото начало на вас като майка да се ориентирате дали се касае за началото на настинка или за началото на грип, но при следните обстоятелства е хубаво да потърсите лекар. А именно, когато детето ви има повишена температура от 38 градуса и повече, ако е новородено, или на възраст до 3 месеца. Ако има повишена температура, която продължава повече от 24 часа на възраст под 2 години. Ако температурата е повишена повече от 38 градуса и продължава повече от 3 дни, ако в случаите, когато детето ви е над 2 годишна възраст. А ако при детето ви има втрисане с температура, която се издига бързо до 40 градуса, каквато и да е възрастта на детето ви, също е добре да потърсите лекар. А ако при вашето дете има признаци на обезводняване, като по-рядко уриниране от обичайното, липсващи сълзи, сухота на лигавиците и на езика,
Друго обстоятелство, при което обязателно трябва да потърсите лекар, това е възобновяването на симптомите на настинка или грип, след като са изчезнали за известно време. Ако пред детето ви има многократно повръщане или болка в корема, необичайна сънливост, силно главоболие, схванат врат, затруднено дишане, непрекъснат плач, болки в ушите, упорита кашлица. Това са най-общо случаите, при които е добре да потърсите лекарска намеса, за да може да се уточни какво е състоянието на детето и дали не трябва да се предприемат по-сериозни мерки за неговото лечение. Това бяха нещата, на които исках да спра вниманието ви по време на днешната лекция. Надявам се, че информацията, която съм ви предоставила, ще ви бъде полезна и ще намали до известна степен страха от идващата грипна епидемия. Има време, докато започне тази грипна епидемия, така че има време и за това да предприемете някои мерки във връзка с нещата, с които ви запознах и които споделих по време на днешната презентация. С това бих искала да приключа и да пожелая всичко най-хубаво на вас и вашите семейства. Довиждане!